Здравейте, YouTube! Днеска ще ви покажа част номер 2 на сервера CraftBG. Съжалявам, но това нещо ще се махне така. Добре. Хубавото е на този сервер, че в спална, когато дойдеш, има безплатна храна, като безплатни ябълки, ето ги, както виждате. Също така може да си енчантваш и други. Така. Също така може да си връщаш оръжията пак до край, само за $150. Така, искам да уточня, че на PvP-то, като отидеш, хубавото е, че на админите може да си вземеш, са направили безплатни лъкове, както виждате. Ето ги стрелите. Ето ги мечовете, с които можеш да се биеш на PvP. Така, ето ги, тук са инструкциите, без хакове, без такива неща. И накрая приятно младене. Хубавото на PvP, че има повече хора и е забавно да се бият, защото в повечето сервери няма. Така. След това искам да ви покажа Survivor. Аз не съм хак, само да уточним, аз съм VIP. Аз съм Eminem. По принцип правя клипчета с Herobrine, но в момента него няма. Така. Това е Survivor, където хората, т.е. играчите си правят къщи, резиденции и всичко друго останало. Това е безкрайно. Не точно, но както виждате има наистина много къщи. Серверът е развит. Просто Survivor е голямо нещо. Както виждате, от PvP-то играчите могат да се събират наистина много глави, в буквалния смисъл. Този човек, играч, който ги е събрал, наистина доста се е бил на PvP, за да ги събере. Но и ако вие се биете на PvP в този сервер, и вие ще имате толкова глави. И какво много да ви покажа, не знам. Както виждате, даже повечето играчи крепости си правят. Ето ви и другите къщи. Това беше част. Това е част номер 2 от нашите кръпчета с Herobrine, но в момента него няма и затова чао. До нови срещи и YouTube.